Здравейте, взимам ви сме да си направим една коледна картичка. Първо си взимаме едно такова листче, което го сгълваме на две. След това си взимаме цветни картичета и ги таковаме по същия начин. Ето така ги умочваме. Ето така. Сега, след това трябва да добавим още две червено и зелено и после ще ви покажем с последното какво ще правим. Аз се връщам след малко, като ги направя. Обичам ви. Окей, добре, след като аз ги направих, ето първо вижте. Ето, много страхотно. Просто евър. И така, както и да е. Сега, както видях, че това нещо хубаво дори и още не се е дозалепило. И така... Окей, сега какво прави? Взим си една ложица, защото е грозно така да стърчи, а или искам и дори да се вижда какво съм правила за госпожата. Така, откъсваме си ги това и ще ви покажа какво ще правим с тях. Това отнема много време. И сега пак да пусна пауза, защото както гледам, ще отнеме супер много време, а просто за мен вече ми обръзва, разбирате ли? Лайсете, станаха на ледички. Чудесно! Набираме си ги на там, след като имаме и половина ето така. Аз се връщам след малко, като го доправя. Окей, ето, след като се получи вече наистина много хубаво и вече не стръчи и мисля, че наистина много добре се получава. Развихах се много волнение, защото наистина толкова хубава картичка, не знам кой ще я направи. Всеки, нали? Сега ще си начертаем сега ще напиша Merry Christmas и една коледна шапка и дядо Коледа, една уха, шейна, Елени. Турба с подаръци. Вършим се след малко. Първо ето шапчицата, не знам колко хубаво се вижда. Тук и така леко да приближа камерата. Така, сега ще начертая дядо Коледа и една ехохичка. Окей, написах и Merry Christmas. След малко ще го доправя. Сега ще начертая дядо Коледа, защото аз малко ги правя дядо Коледа, елфи. Реших да добавя и елфи, и коледна жена, и еленчета. Айде, после. Но преди ще ги отцветим с брокати. Имам още брокати, спокойно. Не само това. Но реших само тези сега в това видео да ги използвам, защото наистина там вече съм откачила. Ето и още един даже ще използвам. Да бежам за дядо Коледа. Айде, по-задико. Чао, ще има втор част!